Тие, какви се ти впечатлените од Болгарија? What do you think about Bulgaria? Eu achei que as pessoas são muito calorosas e eu gosto muito da comida daqui também. What about Litinica? Eu gosto das pessoas e da comida. I like too much the people here and I love the foods here, Litinica, Banička. Някой думи нямаха нужда от превод. Много му харесват хората тук, защото сходни сме по емоция и се допадаме много. Пък и те са един на 26, другия на 21. Как да ви кажа, гледаме като големи деца и са много доволни от отношенията и изключително са доволни от лютиницата и баничката. А от българките? От българките доволни ли са? Не разбрах въпроса. Харесват ли българките? Не разбрах въпроса. Добре. И аз обърках въпроса. Да. А как се решиха да дойдат от Бразилия в България? How did you take a decision to come in Bulgaria? Как се тома decisão de ir para Bulgaria? Quanto mais essa decisão? Bom, a princípio foi convite e eu sempre tive vontade de conhecer aqui também. By the first day, Flamengo invited me to teach here and I was very excited to know about the place, to know about the people and so happy to be here with the Pilis. Ами, когато нали ние се свързахме с създателя на GF Team и помолихме да ни прати инструктор, той е говорил с няколко човека в залата, кой да дойде, той е проявил желание, защото искал, нали, никога не беше излизал от Бразилия, никога не беше виждал температура под 25 градуса, никога не беше виждал сняг и искаше да дойде да опознае света и да видиш хората и Европа изобщо. Между другото са изключително очаровани и изненадени от нивото на жужицу в Европа. Как оценят нивото тук в Бургас, в България? What do you think about the level of BJJ in Burgas and in Bulgaria? O que tu acha do nível do jiu-jitsu em Burgas e na Bulgária? Eu falo que eu me surpreendi, que o nível era mais alto do que eu imaginava. E o que eu mais tenho que passar mesmo é a resiliência e a criatividade do jiu-jitsu brasileiro. It was a surprise for me because the jiu-jitsu is melhor do que eu imaginava. It's better than I can imagine because the guys here have a very good level. I don't wait for this. And but I'm here to teach more about the creative and try to put more different position for the guys here. Това, което преди малко ви го казах, изненадал се от нивото в България, защото, нали, има доста момчета, които се занимавали с борба. И как да кажа, някакси инстинктивно нашата нация има уменията да се бори. Забелязал съм го в сравнение с други нации. И той като това ми изненада, ми достави удоволствие и така по този начин по-лесно показвам по-креативните неща.